Очевидно още първата ти работа ти е била интересна, но сега след толкова години може ли към момента да кажеш, можеш ли да кажеш кой ти е бил най-интересният проект до сега и защо? Много е трудно да определя наистина кой. Да, всъщност, може би най-интересният проект е този, който научаваш най-много. И в тази връзка за мен това беше един от проектите, с които започнах като професионалното си развитие, в който трябваше да направя като част от интервюто за приемането ми на работа, трябваше да направя програма, която модифицира бут сектора на хард диска, за да може да стартирам друго приложение. И от тогава, това ме спечели още с самото интервю, че има такава сложност на заданието. И от тогава целият проект, който след това започна, беше много интересен и учих много неща през течение на целия проект. След което всеки един проект винаги съм се стремял да науча нещо ново. От всеки проект да взема по нещо, дори да не е техническа част, да успея да науча нещо, било то с работата, с хората, взаимоотношението с клиентите и с топ менеджмента в конкретната фирма. Но винаги се стремя да си извлека някакъв урок от всеки един проект, който работи по него. Много проекти. Значи не мога да кажа кой е бил най-интересният, просто защото всеки следващ е по някакъв начин различен. Но може би най-вълнуващи за мен е проект, свързан с софтуер, където се съчетава математика, много математика, страшно много математика, с това да се разработят математически модели, които след това да бъдат използвани. Въобще този клас софтуери са много интересни, първо защото по отношение на качеството на кода и на неговото бързодействие, изискванията са страхотни. И момента, в който примерно започнахме да използваме неща като GPU процесорни юнити, за да можем да правим бързи калкулации, беше много яко. Най-интересният. Трудно бих отличил някой, защото те са много. Скоро си апдейтнах CV от над 36 проекта в последните 15 на години. Но интересен и предизвикателен беше проект, в който участвахме доста хора в Рила. Върнах се от Холандия и бях на позиция Senior QA в Рила. И тогава топ менеджмента реши да ме направи project менеджер на един доста интересен предизвикателен проект, който работихме няколко души. До ден днешен се познаваме, макар и в различни фирми, сме много добри приятели и колеги. Той беше свързан с една особена област, която не е много популярна, това е така наречен reverse engineering. Трябваше просто да оценим една система, която беше доста така оставена, незавършена и така нататък. Нямаше почти никаква документация, source code липсваше и така нататък. Един малък екип, доста сериозно работихме няколко месеца и този проект всъщност ни даде възможността след това да реализираме един голям проект в рамките на следващите 9-10 месеца. Дори имаше и следваща версия и прочее. Предизвикателството беше, че беше проекта Reverse Engineering, нещо, което не е типично за софтуерните инженери. Тръгнахме от бизнес ниво, един екип, други от техническото ниво, срещнахме се по средата, оценихме нещата, доста проблеми и предизвикателства имаше накрая, предложихме на клиента два варианта на решение и така нататък. Така че той е от гледна точка на предизвикателство и на сложност, комплексност и по-скоро на определеност е за мен най-интересен. Най-интересният ми проект, беше един проект, който след като го завършихме, един цял отдел от хора си отиде и беше заместен от продукта. Не много така позитивно звучи, но в интерес на истината този проект ми показа, че всъщност това, което правим, може да замести много човешки труд, който е еднообразен и всъщност става безмислен. Тоест хората могат да се отдадат изцяло на интелектуалния труд, който все още не може да бъде заменен.